Изложбата епопея на тракийските царе, археологически откритие в България, бе официално открита на 14 април в музея Лувър в Париж. Ден по-късно се състоя второ специално откриване, на което бяха поканени всички директори на музеи, представили свои експонати за участие в изложбата и спонсорите, които са дали своята подкрепа за консервация и реставрация на движимите културни ценности. Там бе и директорът на регионалния исторически музей в Хасково, Валентин Димитров. Доколкото ми е известно, през 2012 година Министерство на културата взема решение България да представи културното си наследство в музея Лувър, Париж. В резултат на усилията на министър Рашидов е сключено споразумение с Лувъра за развитие на съвместно сътрудничество в областта на културата, науката и изкуството. Целта си на този културен десант е не само България да влезе в световните хроники, а и да се доизгради положителен имидж на страната ни. Изложбата на тракийското злато е един изключително амбициозен проект за България. Тук целта е да се покажат не само новите археологически открития в страната ни, а цяла една цивилизация. Презумпцията е чрез културно-историческото си наследство народите от Европа да намерят пътя един към друг. Сключен е 5-годишен рамков договор, визиращ 3 последователни години в Лувъра да бъде представено тракийско, византийско и ислямско изкуство от нашите земи. От всичките представени в Лувъра 1649 движими културни ценности, 1629 експоната са притежание на 17 български музея, 20 са на Лувъра, Британския музей и музея Прадо. Тематично експозиционната концепция и подбора на експонатите е дело на 5 учени, като 2 от тях са българи. Акцента на съкровищата, представени в зала Решельо, е шедьовърът на античното изкуство, бронзовата глава на тракийския цар Сефт III от фонда на Националния археологически институт с музей при БАН, София. Експозицията се спира върху най-добре структурираното тракийско царство, царството на удрисите и неговия владетел Сефт III. Тя дава яснота, че траките не са били примитивно затворено общество. Напротив, те са били една от основните движещи сили на живота в античния свят. Показан е блясъка на една почти непозната за Европа и света цивилизация. Изкуството на траките е ситуирано като разказ за ежедневието на древните владетели, на непознатото удриско царство. В изложбата са представени цели гробни археологически комплекси, амфори за вино, изящна пиксида с формата на мида от сребро с позлата, части от ризница и тъкано от златиница. За нея след направените изследвания в България се предполага, че е най-ранната внесена куприна в Европа. Представено е и въоръжението на Сеф III. Меч с кания, шлем, ризница, наколенници, както и апликации от конска амуниция. Зрителя недоумява как е изработен железният меч с финна позлата и прочее. Представените предмети в експозицията свидетелстват за изящност и невероятен майсторски усет на хората, които са ги изработили, като същевременно разкриват връзките и контактите на древните ни предци с могъщите им съседи. В изложбата Епопея на тракийските царе, археологически открития в България, регионалният исторически музей в Хасково представя уникален бронзов лъв, статуетка с обърната глава назад. Открита е по време на проучванията на доцент Красимир Лещаков край село Ябълково, Димитроградска община. Находката датира 5-4 век преди Христа. Друга такава статуетка не е открита. В съкровище от времето на Лидийското царство в Мала Азия, около днешния град Измир в Турция, са намерени 2 фигурки, но те са на овни и са много по-лошо изработени, твърди доцент Красимир Лещаков. И според доцент Лещаков най-вероятно е служила като матрица за изработване на кухи фигури. Бронзовият лъв е бил заливан с тънък пласт злато, а кухите статуетки най-вероятно са служили за украшение на колесници. Кълъпът е изработен от изкусен тракийски майстор. Подобно изображение на лъв, но на каменна плоча има в тракийска могила край Стрелча. Тя е от същият период, 5 век преди Христа. Изложбата е разположена в 4 зали в крилото Ришельо. Очаква се на 4 милиона туристи от цял свят да видят националните ни богатства. Към изложението има засилен интерес и от други европейски музеи. Още през първия ден има постъпили заявки, изложбата Епопея на тракийските царе, археологически открития в България да им гостува. Изложбата ще остане в Лувъра до 20 юли.